Добре дошли на представянето на Agile Enterprise. Ще ви запозная с една компания, притежаваща изключителна серия от продукти и една от най-значимите перспективи за бързо разрастване в света. Бизнесът, за който искам да ви разкажа, е насочен към заетите хора, които имат притеснение от финансово естество, но също и към хората, разполагащи със свободно време, което могат да използват за подобряване на жизненото си равнище. Хората могат да бъдат разпределени основно в три категории. Към първата принадлежат онези, които работят упорито, които всеки месец трябва да измислят нещо, за да си плащат сметките, които всеки път изпадат в стрес при мисълта за вноските по жилищния заем, но които никога не се предават, тъй като са убедени, че рано или късно нещата ще се променят. Във втората категория срещаме хора с добри доходи, но без личен живот. Това са дребни предприемачи, които работят добре, карат хубава кола, имат хубава къща, но буквално нямат време да им се порадват. Работата ги поглъща изцяло и не успяват да се посветят на семейството и на приятелите си. Хората от третата група с добри доходи и добър живот. Не е ли това мечтата на всички нас? Какъв би бил животът ни, ако не съществуваха притеснение от финансово естество? Представете си възможността да се наслаждавате на всичко прекрасно, да разполагате с повече време, което да посветите на онова, което е важно за вас, да пътувате когато пожелаете, да се преместите да живеете на някое по-добро място, да можете да прекарвате повече време с семейството и с скъпите ви същества. Как бихте се чувствали, ако можехте автоматично да си докарвате доходи, работейки само 5-10 часа седмично и да попаднете в третата категория, без при това да изоставяте основната си професия? Компанията, която ви показваме сега, е една развиваща се компания от мрежовия маркетинг на име Agile Enterprise. Компаниите от мрежовия маркетинг фактурират $100 милиарда годишно и работят в повече от 100 страни в света. Те се подразделят на 4 основни категории. Към първата принадлежат утвърдените вече гиганти. Това са големите компании, присъстващи на пазара от дълго време. В настоящия момент те нямат големи перспективи за растеж, тъй като вече са достигнали критичния размер. Хората, постигнали големи печалби в тези компании от мрежовия маркетинг, са започнали дейност преди много години, когато компаниите все още са били в период на развитие. Сега възможността за растеж е ограничена. Във втората група срещаме класическите шашми на онези, които спекулират с лековерието на хората от рода на чудотворни хапчета, лотарии, финансови игрички. Всички тези мошеничества се характеризират с твърде краткия си живот. Третата категория включва всички компании с малък и бавен растеж. При тях трябва да се продава, да се телефонира постоянно на хората, да се настоява да закупят продукта. Четвъртата категория е тази на развиващите се компании от мрежовия маркетинг. Подобни компании се появяват веднъж на всеки 5-6 години и имат перспектива да станат като големите групировки от първа категория. Ако се присъедините към такива компании от мрежовия маркетинг, когато са в началото на техния показателен растеж, не можете да си представите какво финансово удовлетворение ще ви донесе това. А в настоящия момент няма да намерите друга компания, която да ви предложи възможност, сравнима с тази на Agile Enterprise. Компанията Agile е създадена през октомври 2004 година, а от ноември 2005 година излиза на световния пазар и присъства вече в 56 страни. Още първата година тя фактурира $100 милиона. Още при създаването си компанията е лансирана едновременно в 12 страни. Това никога не се е случвало в историята на мрежовия маркетинг. За да постигне успех една компания, занимаваща се с мрежови маркетинг, тя се нуждае от солиден финансов гръб, перспектива за бъдещ растеж и иновативен продукт. Ако направим анализ на компаниите, постигнали значителен успех в миналото, ще забележим, че те са създали продукти, променящи системата за разпространение. Например, през 1998 година производството на разтвори за дезинфекция на устата в цял свят бе замряло. После през 1999 година бяха изобретени зъбните ленти, които се поставят в устата и изпълняват същата функция като разтворите, но са много по-удобни за пренасяне. Тоест, принципът е един и същ, но системата за разпространение е различна. Бяхме свидетели на показателното разпространение на тези ленти, превърнало се в най-големи успех в историята на продажбите. Друг пример е музиката. В началото е имало винилови плочи, заместени в последствие от касетите, компакт-дисковете и накрая от MP3-ките.
Музиката си остава същата, но се сменя системата за разпространение. В нашето общество има една огромна индустрия, която само чака подобна революция. Това е индустрия, фактурираща 80 милиарда долара годишно, пазарът на хранителните добавки. Защо е толкова развита тя? Защото хората знаят, че това, което ядат, не им осигурява необходимата питателна стойност. Пържените картофи, тортите, поничките не са истинска храна. Те дават много калории, но малко питателна сила. Дълбоко замразените продукти са удобни, защото могат да се стоплят набързо в микровълновата фурна. Но това не означава, че те осигуряват на организма необходимата храна. По същия начин и заведенията за бързо хранене продават храна, която не е истинска храна. В резултат на всичко това, нашето поколение се превръща в най-затлъстялото и същевременно най-зле хранещото се в историята на човечеството. В този момент много хора решават да приемат добавки, за да преодолеят хранителния недостиг. Повечето от тези добавки са под формата на хапчета, но те имат някои неудобства, трудни за поглъщане, с лош вкус, създават стомашни проблеми. Преди всичко обаче са трудни за поглъщане. И така, в крайна сметка, хората не ги вземат. Едно изследване показва, че над 90% от закупените хапчета никога не се приемат. Хората започват с доброто намерение да ги вземат, но тъй като не им се харесват, след известно време ги изоставят. Компанията Agile създаде иновативна система за разпространение на тази огромна индустрия на добавките. Създаде технологията гел суспенсия, едно невероятно научно откритие. Тя взе всички най-добри съставки, намиращи се по-рано в хапчетата, и ги вложи под формата на гел и смени системата за разпространение, с течна форма, притежаваща добър вкус. Резултатът е една нова категория уникални продукти, съставляващи огромен дял от пазара. Витамини и минерали. Agile притежава продукт наречен МИН, който ви доставя витамините и минералите, от които имате нужда. Антиоксиданти. Лекарите ни казват, че всеки ден трябва да изяждаме поне 5 порции плодове и зеленчуци. Истината е, че не ядем достатъчно плодове, макар да знаем, че би следвало да го правим. Agile има продукт с отличен вкус на име EXO, равняващ се на тези 5 порции плодове и зеленчуци. Укрепване на имунната защита. Agile има продукт на име УМИ, с активна съставка фукоидан. Потърсете в интернет и ще откриете какво невероятно значение има този компонент и колко е полезен. Регулиране на теглото. Agile предлага FIT. Този продукт помага на хората да ядат по-малко и да изгарят повече мазнини. Колко хора познавате, които искат да свалят някой друг килограм? Agile Pro съдържа 8-те основни аминокиселини. Отличен източник на леоцин, намалява масната маса и е прекрасна закуска. Енергия и жизнеспособност. Енергийните продукти и напитки са част от един непрекъснато развиващ се пазар. Agile има продукт, наречен ОМ, който дава физическа и умствена сила и не съдържа вредните компоненти, присъстващи по-настоящем в други продукти на пазара. Колко хора познавате, които искат да притежават повече енергия? Милиони хора по света страдат от ревматични ставни болки. Agile има продукт наречен Flex, който е единственият съдържащ МСМ, глюкозамин, целадрин, хондроитин, който помага на хората да се чувстват здрави и облегчени. Ако познавате някой с тези проблеми, дайте му да опита Flex. За енергия и предпазване на сърцето, Agile предлага Heart, продукт, който поддържа нивата на холестерола и подобрява благосъстоянието и качеството на живот на твоето сърце. Калций и магнезий. Хиляди са хората, които имат нужда да включат калция и магнезия в своята храна, комбинирано с витамин D3, витамин K2, витамин С и други минерали. Това е един много търсен продукт. Agile Body. Технологията гел суспенсия ни позволява да разполагаме с революционна козметика, подхранваща и защитаваща кожата ни. Има още много продукти на пазара, които могат да бъдат направени под формата на гел. Можете ли да си изградите представа за възможностите за растеж на Agile? Това буквално е един необятен пазар. Помислете си само, че с тази революционна технология компанията Agile би могла да удвои огромния пазар от 80 милиарда долара. Какво би станало, ако 10% от хората, употребяващи хапчета, се преориентират към Agile? Или ако хора, които никога през живота си не са приемали хапчета, започнат да използват продуктите на Agile?